Здравейте, скъпи приятели! Това е мястото, където започва нашата история, фокусирана върху живота ви на тинейджери, преминаващи през възходите и паденията на съзряването като пълнолетни възрастни. Запознайте се с Том, тинейджър, който се опитва успешно да съвместява обучението, извънкласните и социалните си дейности. Подобно на много млади хора, Том често се чувства претоварен. Вие може да сте Том, така че вземете предвид нашите съвети, които може да са полезни и за вас. Напрежението в училище може да бъде силно, което да доведе до безпокойство и стрес. Но не забравяйте, че самочувствието не се определя само от оценките. Училището ви подготвя за истинския живот, така че всички усилия, които положите, ще ви се върнат с голяма полза в бъдеще. Приятелствата са от съществено значение за нашето емоционално състояние. Те осигуряват подкрепа, разбиране и чувство за значимост. Понякога обаче може да се чувствате пренебрегнати, но не забравяйте, че другите хора също имат свои мисли и грижи. По-добре е да се погрижите за себе си с няколко положителни дейности. Понякога може да се почувствате потиснати, което е нормално човешко състояние. Разпознаването на тази емоция и търсенето на помощ е от решаващо значение. Говорете с някой, на когото имате доверие – приятел, родител, училищния педагогически съветник или друг специалист. Не забравяйте, че всеки човек има подобни проблеми от време на време. Техники като медитация могат да помогнат за справяне с стреса. Дори няколко минути съсредоточено дишане могат да направят голяма разлика. Пуснете любимата си музика и помислете с затворени очи за хубави места, на които можете да се пренесете като настроение в ежедневието си. Физическата активност е естествено и здравословно средство за повишаване на настроението. Независимо дали става въпрос за спорт, танци или за обикновена разходка, поддържането на активност подобрява както физическото, така и психическото здраве. Това ви предпазва и от други здравословни проблеми и болести. Воденето на дневник помага за овладяване на емоциите и придобиването на яснота за живота ви. Записването на вашите мисли може да бъде терапевтично и да осигури облегчение. Това също може да ви помогне да следите в писмен вид своя емоционален напредък. Приоритизирайте нещата в живота си. Намерете това, което работи най-добре за вас, независимо дали е преследване на хобита, поставяне на цели или търсене на подкрепа. Управлението на психичното здраве е ваша отговорност. Научете се да го управлявате стъпка по стъпка и никога не се колебайте да протегнете ръка за помощ, когато е необходимо. Запомнете, здравият ум води до по-щастлив и по-пълноценен живот.